Сега, след като нашите кюфтенци стинаха, е време да ги пробваме, заедно с соса. Ого, красота! Много добро. Днес ще приготвим нещо традиционно по един доста нетрадиционен начин. Кюфтета от леща. Започваме като наситняваме зеленчуците. В тенджера загряваме малко животинска мазнина с сол, черен пипер и пушен червен пипер. В нея запържваме зеленчуците, така ще извлечем максимално вкус от тях. Добавяме и малко къри, че забравих. Към тях добавяме лещата и варим 30-40 минути до омекване, така че да може да се мачка. Готовата леща отцеждаме и оставяме да се охлади напълно. В съд прехвърляме лещата, слагаме едно яйце, вкусяваме и... Лайм не беше предвиден да е във видеото, но ще е във видеото, защото го видях и ще бъде интересно. До тук мирише много добре. Правим си кюфтенцата от тихички, от леща. Явно ми си ядат и кюфтета от тихички. Печем на 200 градуса в предварително загрята фурна за 10 минути от страна.